ако сега посрещнахме новата година, преди посрещнахме извънземните. Какво остана недоизказано? Спомените се на две репортерки, отразявали събитието, Бояна Шандуркова и Виолета Никифорова. Да, това е една изключително интересна и любопитна история, която предлагам да си припомним сега. На летището. Дали е готов за посрещането на гостите? Президента Коничи е дал своя обект и чака да се разчисти пистата, за да помогне на България за спасението на земята и за вашите деца. Минутки, съдържание и Коничи иска да ви благодари. Президентите отгоре казват, докато не сложите венец и флаг, няма да слезем. Не гледайте нагоре, гледайте какво е станало тука. Кой българин щеше да дойде на това летище с такава слаба психика? Достатъчно. Годината е 1995-та. Стотици русенци се стичат на летище Щръклево в очакване не на чуждестранна делегация, а на извънземни. Сред тях и две журналистки. Нека да си спомним времето преди самото посрещане на извънземните. Всъщност, ключовото е, че местните медии тогава, местните вестници бяха започнали да подгряват атмосферата и бяха дали възможност на контактьорките да разкажат цялата история, към която ние журналистите бяхме много скептични. Ами, сега това със скептицизма беше едно на ръка. Обаче, по-интересното беше това, че хората приеха на сериозно тези фантазии на така наречените контактьорки, които си бяха говорили с извънземните, с техния президент, Коничи ли беше какъв, да, точно така. Бяха и им сънували лицата, бяха им нарисували портретите. Знаеха с какъв екип ще дойде и с каква цел идва, което е по-важното. И аз, може би, това е главното, което си мисля. И тогава си го мислех, но и сега. Значи, ти представиш ли си в какъв вакуум, дупка, не знам как да се изразя, хората са били попаднали, за да чакат извънземните да дойдат да ни помогнат. Това, което аз изпомням за времето, е как тръгнахме с голямо нежелание от Русе, една група от журналисти, защото не вярвахме това да се случи. И единствено, когато наближихме отбивката за летището и когато видяхме хората да се стичат с много цветя и на групи, на тълпи, си казахме, наистина са повярвали. Аз трябва да ти кажа, че не бих изпуснала такова нещо, дори само контактьорките да бяха там. Щях да седя, за да видя какво ще ни кажат те, когато всъщност извънземните не дойдат. Нали? Даже нито един друг човек да не беше отишъл. Аз мисля, че ние нямаше да пропуснем това събитие като телевизия. Защото тази среда на желание да общуваш с нещо извън тебе, да очакваш нещо да се случи извън тебе, тази среда беше започнала да се наслоява. Може би, защото хората не се бяха разделили с миналото си, не че сега са се разделили, но тогава беше много близо до предишното време. Не знаеха какво ще се случи след това. В същия този момент очакванията им за бързо случване на някаква невероятна благоденстваща история, събитие и живот не се случваше. Хората бяха изпаднали в едно абсолютно неравновесие и за мен този феномен екстрасенси, гадателки на бъдещето,
Яснопитки, които гледат и в дълбоката древност и далеч напред. Всичкото това нещо вреше и кипеше тогава. И ако се позовем на Георги Господинов, то това не беше ли някакво безвремие? Ами, то по-скоро беше неосъзнаване на времето и по-скоро на непрепознаване на времето, в което ти съществуваш днес. Днеска ядеш, днеска спиш, нали? Днес работиш нещо, днес имаш своите грижи, радости, събития и така нататък. Неосъзнаване, че има днес. И тогава се появява президента Конич. И тогава се появяват с неговия екип, който да дойде и да помогне не само на русенци, а въобще и на България. Защото те, ония там горе някъде, те знаят какво се случва и знаят какво трябва да се направи. Сирич, ние тук не знаем какво можем да направим, какво трябва да направим. От анкетата, която тогава си направила с граждани, имаше ли нещо, което да те порази? Тези цветя за тях, за извънземните ли ги носиш? Да. Не се ли страхуваш от тях? Вярвате ли, че ще дойдат? Вярвам. Вярвам. Ами вече 11 без 4 минути. Вярвам, защото тазарен пак съобщиха, вестниците четем. И вярвам. А дали биха могли да помогнат на България с нещо? Ами, казаха, ще помогне ли? Смятам, че могат. Защото ние не можем поне те да ни помогнат. Поне да се обединим всички в едно. Не се страхувате от тях? Не, не, не. Даже но за 5-6 случаите може да дам. Бихте ли искали да дойдат? Естествено, щом сме тук. Значи ги очакваме. Как мислите, че изглеждат? Балансно. Във всички случаи ще бъдат интересни за нас. Ще бъдете ли разочарован, ако не дойдат? Няма да бъда разочарован, защото просто не се вярва. Обаче се надяваме. Аз малко на шега задавах въпросите си, макар и с много сериозен тон. Защото, за да не обидя хората, които са дошли все пак там да чакат извънземните. Аз не мога и до ден днешен да си обясня това. Дали е точно стремеж на хората към някакъв по-виш, по-подреден живот, но да е нещо различно. И различното, разбира се, да е добро. Години след това, каква е поуката? Илюзиите са хубаво нещо. Обаче, когато тези илюзии съпътстват работата на хората, които се занимават с изкуство, да ни дадат друг поглед, друга гледна точка, друго усещане за нещата, друга емоция. Абсолютно сигурна съм, те са горе. В момента има връзка Радка с тях и чакат да се изчисти пистата, да не летят самолети. Президента Конича обещава да награди този, който уреди пистата да бъде чиста, полирт писта. Истина, вяра, любов към българите. За мен поуката е, че колкото и по-странно, нелогично и неестествено да изглежда едно привидно събитие, като каквото беше представено това неосъществено кацане, толкова по-повсеместно хората се вкопчват в него. Ако ето сега тук кацнат извънземните и кажат, хайде, тръгваш ли с нас? Трябва да ти кажа, че не бих го направила. Да, здравия разум ще ни държи за земени.